Намираме се някъде в Искърското дефиле. Тук очаквам всеки момент да дойдат участниците в бягство към победата. Те не знаят къде ще се намират. Единственото, което знаят, е, че тук ще получат първата си задача. Здравейте! Здравейте! Виждам, че всички сте тук. Никой не се е отказал. Има време. Вашето бягство към победата вече започна. Сега е време да се изправите пред първото си изпитание. Тук, някъде зад гърба ми, в радиус от 500 метра, се намират вашите раници. Вие трябва да си ги намерите. Във всяка от тях има плик, в който е следващата ви задача. Готови ли сте? Старт! Следващата задача се нарича скално катерене. Има 4 скални маршрута, 2 лесни и 2 трудни. Горе, там, трябва да се изкачи един от вас, един от двойката, и да откриете джиповете, в които ще видите следващата си дестинация. Градът е Враца. Намираме се пред паметника на Софрони и Врачански. Тук е мястото, където всяка една от двойките трябва да пристигне, за да завърши този етап и да научи как ще стартира утре, съобразно днешните си постижения. Христо и Марина, да. Вие стигнахте последната си цел за днес. Утре ще тръгнете към следващата си цел. Точно в 8 часа. Браво. Здрасти. Здрасти. Вие стигнахте последната цел за днес. Утре ще тръгнете към следващата си цел. Точно в 8 часа и 3 минути. Всичко хубаво, Жан. Здравейте. Утре ще тръгнете към следващата цел. Точно в 8 часа и 5 минути. Да. Един час, откакто първата двойка пристигна тук пред паметника на Софрони и Врачански. Докато чакам, аз седя тук и си рецитирам Ботев. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Здравейте! Вие достигнахте до последната си цел за днес. Утре ще тръгнете към следващата си цел, точно в 8 часа и 8 минути. Утре! Айде, партньоре! Айде! Не е това наистина. Това пак се. Това се хроним. Не мога поверам, право. Чак има много хора зад нас. Здравейте! Здравейте! Достигнахте до последната си цел за днес. Утре ще тръгнете към следващата си цел, точно в 8 часа и 11 минути. Си. Далече ли? Давай!